казвам се Иван Стоев, на 50 години. Образованието ми е средно. За тия 50 години имам 35 години трудов стаж. Започнал съм работа, когато съм бил на 15. Това не е верно един плюс за мен, че ми е донесло само професионален и жизнен опит. Имам свидетелство за управление с категория C. Имам професионално познание по автомобилите. За тия 50 години единственото нещо, което не съм правил, е да се занимавам с това, което в момента предстои. Нямам никакъв опит пред камера, но пък имам много голямо желание това нещо да се случи. Мотивацията е много важна, мога да се осланям на нея. За другото всичко предстои. Мога да вкарам и файл, който е звуков. Хей, ръчички, хей ги две. Това, което виждате, надявам се да ви удовлетворява. Благодаря ви за което. Това беше от мен.